Трети път този месец. Сам си просиш уволнението. И кой си, бе? Лъчо съм аз, приятели. Това е част на собственост. И се охранява. Да, Стаматов, предложи ми работа. Не си ли много млад за берач? А не като берач, а като пазач. Дава две заплати за глупости. Ще трябва да делим една заплата. Твоята. Пълен разврат, пошъл тук да пази черес. То това колело, което ти му го подари, той изобщо не го кара. Като слънцето сутрина събуждаш. Значи така пазим, а? Махай се от тука. Три. Ама той е луд, бе. Две. Писне ми от вашите простоти. Какво е това? Кръци! Не го карам, защото не ми трябва, слизай! Сядай! Казанова! Изпящата красавица! Приказни герой!